това е първи епизод от тази игра. Hero Zero, аз съм Big Tiger. И ето, сега ще ви представя играта. Тук се изпълняват мисиите и се биете, ето, бойствено за слаб. Например, ако искате да се бие с бойствена мисия, тук е класацията, където да гледате отборите. Например, ето отбор, топ 10. Ето, това е първи отбор от равните понички. Тук са си апдейтнали дъно показателите. Аз съм в Baggyfront, ето го, този отбор. Тук така правим. И тук, между другото, това са айтемите, които печелите и трябва да си слагате. Ако първо трябва да се регистрирате с име и парола и името, което искате. Между другото, не си харчете поничките. Те са ценни. И ако искате да ви се вижда маската, покажи маската. Ако не искате, махате тикчето. Ето, това ми е външния вид. И от тук си го настроите, ако сте мъж или жена, и така. Тук се изпълняват мисиите, както ви казах. Нямам тук още. Няма да дам. Викам да донейтна. Ето, ще донейтна 1000 голд. Малко за подаряване. И така, хора. Това е... Ако искате да се присъедините към дуюта, пишете в коментарите. И така, абонирайте се, ако ви хареса клипа. И ще има на друго, ще снимам още при това. На Майнкрафт с другите. Ето. Сега чакаме. Какво да ви покажа още? Сега мисиите и пускате за някоя мисия. Например на 32. Аз викам да пусна за ето тая. Тази е много хубава, 606, на 13 минути се чака. Тая е 7. Добре, ще я пусна. Ето. От тук, като дръпнете, виждате какво печелите наградата ви. И така, пак да ви обясня. Тук пак печелите XP. Аз съм 22 левел. Сега ще ви покажа. Тук можете да слагате и да се перете дрехите. В шивачната машина, ето вижте как става, каквото искате да си направите. Например, цъкате това или другите и го правите и така. В това тук ми се отключи и втория слот, където се слага Item Shop. Ако искате да смените новите оферти, натиснете нови стоки. При всяко, например, това ви се, тук парите, не се харчете тия поничките. Тук е трудни за да продадеш. Тук, ако искам да продам предмета, апдейтвайте много показателите, те всички са ви нужни. И така. Тук ще ми изпише, когато остана готова, мисията успешна, всичко. Ето виждате какво пише, цялото ти не ме изцапано с кетчуп, горчица и още много други съсове. Обади се на твой приятел хакера, Нео, за да ти помогне да оттървеш от петната. Да се оттървеш от петната. Добре. Тук получавате моби. Например, аз съм получавал много 2-3 моби да влезна в други градове. И така, ето, тук пак ми пишат. Искат тук да съм влизал в Baggyfront. Тук за великите и ето тук май някъде ме поканиха.
Чудесно микрофон, добре. Изпратени, които съм ги изпратил на... Не четете. Тайно е. От тук, между другото, ако искате да намалявате минутите с... Може да ги намалявате с батерии. Напълно помоли приятела. И тук ви излизат приятелите, които искате да помолите. Аз я не мога никой да помоля, защото съм си използвал шансовете. Аз ви са импулсите и така. Тук постоянно ви се сменят тия на определени левели. Тук колко XP от колко ми е. Си показва. А тук са наградите, както ви казах. При всяко споделяне на награда получавате различни неща, като поничка и други. Консултирам си в линка, получен в има пререгистрация, за да изпълниш на въпроса си. Кликни на ето сега Майл БГ входящи. Тук нещо ми е изписано. Тук ми изпраща някакви писма. Не ги гледайте. От Steam и така. И след това да е епизода. И така. От мене